На всеки човек от тази планета му се налага да взема решения. Въпросът е тези решения да бъдат най-добрите и най-изгодните за нас във всеки един план. Затова никога не вземайте решение емоционално. Без значение дали емоцията ви е положителна или отрицателна, т.е. без значение дали сте еуфорични или ви е страх или нещо от този род, не взимайте решение веднага. Първо намалете емоционалността, после взимайте решение. Повярвайте ми, много малко решения се налага да се взимат тук и сега и веднага. Но все пак за тези решения, които трябва да вземете тук, сега и веднага, важи следния принцип. Първото нещо, задайте си въпрос и първото нещо, което ви дойде като отговор в главата в рамките на 1 до 6 секунди, това е верният отговор. Дори да ви изглежда нелогично. Тук сработва подсъзнанието, където логиката не стига. За всички останали решения действайте с понижена емоционалност. Хубав ден!